Първо искам да кажа, че имаме прекрасни планини. И те не са само природен ресурс, безценен, те са част от нашата национална идентичност. Подкрепим инициативата и би било добре институциите, да, всички институции да подкрепят инициативата на Асоциацията на планинските водачи, за да може нашите планини да стават по-достъпни, по-безопасни и да може повече млади хора, не само от България, както казахте, а от целия свят, да ги опознават. Аз се ангажирах, разбира се, миналата година, когато връчвах наградата на конкурса Гражданска инициатива на Асоциацията на планинските водачи за тяхната невероятна инициатива и увличането на десетки хора да се построи нов заслон на Съдловина Кълнчето. Днеска заедно отбелязахме пореден етап в оборудването на заслона. Трябва да пазим планините си от всякакви посегателства, безобразна сеч и бракониерство. Можем да го постигнем само ако бъдем непримирими към всички тези негативни явления. Как оценявате това, което видяхте горе, защото все пак вие оценихте тая кампания от разстояние, сега го видяхте на място? Ами как да ви кажа? Сърцати хора, невероятни хора, и алпинистите, и планинските водачи, които на гръб са пренесли целият този материал. И това е в полза на хората, за да може в случай на нужда този заслон да спасява човешки живот. Нямаме си обаче хеликоптери, господин президент, за планината и спасителни акции. Ами както си нямаме много други неща, сравнено с всички други държави от Европейския съюз. Крайно време е да имаме, защото тук в планината това е средството, което може да окаже единственото средство. Бърза помощ. От моя опит в военновъздушните сили знам какво означава да можеш веднага на време да се притечеш за спасяване на живот. Но тези хеликоптери ще бъдат от огромна полза не само за планината, а за този така наречен първи златен час при безбройните происшествия, които имаме по нашите пътища.